В днешната надпревара за Гран При на Бахрейн станахме свидетели на интересно състезание, в което този път Дидо Костадинов нямаше никакви проблеми, за разлика от първите два старта. Борбата за втората позиция беше оспорвана и в отделни периоди от състезанието. Там се намираха различни пилоти. В началото чудесен старт направи Пашов, зад него колите се движиха на метри една от друга, като Жечо Маринов загуби крило, а веднага след това в друга борба и Тодор Георгиев претърпя инцидент в средата на колоната. За проблеми с техниката стана въпрос в началото на седмицата, но се оказа, че Стоян Спиров не е взел под внимание предупрежденията и двигателят му не издържа още в първата третина на преварата. В челото убедително водеше Дидо Костадинов, а зад него Велев и Кабакджиев успяха последователно да изпреварят Пашов, но спирачките на Кабакджиев не издържаха още в средата на преварата и стана ясно, че БГФ-1 ще има трети различен победител в 3 отделни старта от началото на сезона. В крайна сметка Сашо Велев остана без сериозен натиск и това беше все пак някаква утеха за отбора на Турбо, чието втори пилот Димитър Долички поради проблеми отпадна още преди квалификацията. По-назад в колоната се оформиха интересни надпревари, но прогнозите за затруднени изпреварвания с вчерашния старт на GP2 се превърнаха в реалност. В доста големи интервали пилоти се движиха на метри един от друг, както и гума до гума в продължение на 2-3 обиколки. Болидите също както пилотите тук бяха подложени на голямо натоварване и след средата на състезанието започнаха да създават проблеми. Първо Спиров, след това и Злати Влъчков и накрая Волонешев отпаднаха заради проблеми с двигателите, а спирачките на Пашов и Ники Стръпченков не издържаха. Все пак Стръпченков успя за пореден път да докара колата до финала, но за съжаление без да вземе точки. На третото място на подиума се качи Тодор Василев, който въпреки липсата на време за тестове показва, че не случайно е шампион за 2006 на БГФ-1. В останалите топ отбори има проблеми. Арахо загубиха и втория си топ пилот от миналата година и сега се наложи да наемат пилот от GP2 сериите. Отбора на клуб F1 Racing все още не показва добра форма, макар пилотите да са с доста голям опит. Единствен Жечо Маринов успя сега да вземе точки, въпреки инцидента в началото на състезанието. Предстои Гран При на Испания, състезанията се прехвърлят в Европа, а ситуацията във временното класиране се заплита. Води Тодор Василев с 20 точки, пред Димитър Долички и Александър Валес по 16. Нататък до 16-та позиция са трима пилоти с по 10 точки: Филов, Кабакджиев и Дидо Костадинов. Очертава се много спорвана битка за шампионската титла в българския кибершампионат по Формула 1 БГФ-1.